Здравейте, аз съм Мирката БГ и днес ще ви покажем как се сваля от YouTube безплатни музики. Гледайте клипа ми, надявам се да ви е харесал. Пишеме тук любимата ни музика, например аз ще пиша и ще стегля тази. Тази. Влизате в това е тук. Натискате го. Копиране. След това, като се ви е копирал, отивате в Google или Chrome и долу. След като се изтегля, отивате в вашите файлове и моите файлове. Звук. И ето я Криско. Ето я. Надявам се да ви е харесал моя клип. Абонирайте се за мене. Това беше от мене. Чао!